Здравейте, приятели! Днес ще ви запознаем с Хектор, нилския крокодил Хектор. Той е при нас в Природно-научния музей от почти 9 години. 2015 година беше дарен от Тракийското херпетологично дружество и от тогава аз с моите колеги се грижим за него. Той е на 23 години, мъжки е, редовно си сменя зъбите. Всички крокодили през целия си живот си сменят зъбите и продължават да растат. Може да достигне до 5 метра като големина и да живее до 70-80 години. Храним го с телешко месо, пилешко месо, риба и такива по-постни меса. И в никакъв случай не му даваме мокри крепички, които не стават за ядене. Най-често задавания въпрос на нашите посетители е дали крокодилът е жив. Да, жив е крокодила. Той седи по този начин, обикновено, защото в пода има термогрейка, подово отопление и след хранене и по време на почиване той ляга върху термогрейката, за да може да има по-добро храносмилане. Има една любопитна история с Хектор. Когато започна преди няколко години, наша колежка, Дани за теб специално, беше с една прекрасна дълга червена коса и се оказа, че Хектор се влюби в нея до такава степен, че при всяко нейно минаване, тъй като кабинета е точно отстрани на крокодила, Хектор се опитваше просто буквално да я изеде, т.е. скачаше по стъклото и изправяше се. И Дани беше принудена в един небивал момент да се отърве от тази любов, смени си цвета на косата с черна и любовта рядко приключи. Сега се срещам за още един случай с наш колега. Бяхме монтирали една лампа и при смяна на крушката колегата беше си пъхнал ръката. Хектор скочи и за мъничко да го хване за ръката. Ние от тогава много внимаваме по какъв начин подхождаме към него, защото хищника в него не спи, той дебне. Още един от най-често задаваните въпроси е дали е малко помещението на крокодила, тъй като той расте през целия си живот. В процес на изграждане сме на нов терариум, който да отговаря на съответните размери на крокодила и да му е комфортно. През миналата година имахме един инцидент с Хектор. Посетители хвърлиха мокри кърпички в езерото му. За щастие той не ги погълна. И това ни е в музея един от големи проблеми, самата комуникация между посетителите с живите животни, понеже отиват, чукат, блъскат, притесняват животните и това може да доведе до стрес на животното, на самото животно и евентуално до неговата смърт.